Дигам ръце, да почвам кафе, пред тебе аз плача кафе. Нещо искам от небето, и аз пия от тебе, жаден за още живот, любов, сила и и заедно с моята колежка имаме честта да бъдем ваши водещи тази вечер, за да ви представям наистина тези три момичета, които след 12 години най-накрая успяха да завършат. Те са наистина уникални, очарователни, красиви и може би някой от вас не ги познава толкова добре, колкото ние, младежите. Затова ще видим сега няколко клипа, в които те ще бъдат представени по един наистина добър начин. Приятно гледане! Сега ще продължим с втората ни уникална абитюрентка и наистина ще научим малко информация за нея. Приятно гледане! Тя е щура и нестандартна, а също и обича ширините. Падат ни по изкуството, особено изобразителното. Ту е в Пловдив, ту е в Стара Загора. Обича зайците, но не само да ги гледа. How could they doubt you? Never think about you. Don't they know that it's possible without you? Faith without fear, that's how they raised me. Words a man kill but never faze me. Grateful for wisdom that you gave me. Still I'm like, dear God, I wonder could you save me? Too much faith, gotta be more than plush living. Gotta be more than grabbing knives to buck titting. Gotta be more than just a love swimming. Gotta be more than platinum Rolexes and hundreds and crushed linen. Praise your name, I know some of the things you do. Judgment day, don't they know they can't escape your crew? I'm just trying to live right and pray you take me through. And with this song, I dedicate to you, my Lord. Pizza, pizza, pizza. И сега третата, но не и последна по важност наша абитюрентка. Тя е весела и обича да помага, но още и за баскетбол. Бе не само по душа. Обича да похапва слюнери.
дадем думата на нашите три абитуриентки. Нека да чуем най-пресните новини от нашите двама водещи. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с новините на ЕФС ТВ, с мен Яни Керамич и с мен Бенти Арсенич. На 24 май от 18:30 часа криминално непроявеното лице Стефани бе забелязана да бърка в чужда чанта. Впоследствие се разбра, че е била нейната и се е търсила телефона. На 24 май в 19 часа по сигнал бяха открити пред общината 20 младежи на митинг. Впоследствие стана ясно, че са били приятели на абитуриентката Ирина и са я изпращали. На 25 май в 22:30 часа в близост до строителния техникум се чути страшни викове по сигнал на хората в близост. Чрез изясняване на случката става ясно, че всъщност абитуриентите Антония и Антонио са празнували бала си в ресторант Империя. На 28 май в градската градина е бил забелязан ходещ това бомбон по сигнал на късогледан пенсионер. След разследване става ясно, че това е била красивата абитуриентка Камелия. И една извънредна новина от последните минути. В студиото са пристигнали 4 бели плика. По последна информация, пликовете са за абитуриентите, изпратени от съвестен гражданин. Това бяха новините от истиналия ден. Очаквайте по-късно пряко включване на живо единствата по анатомия на вечната студентка Здравка Архилесова и учителата професорка Тазо Бедева. Приятна вечер! Останете с програмата на ЕФС ТВ. Приятна вечер! Ето това са въпросните пликове, които пристигнаха. Ще ви помолим да ги отворите и да ги попълните, но резултатите, които ще разберем, ще ги обявим на края на нашата вечер, защото те са въпрос на избор от тяхна гледна точка и това ще бъде продължение в края на вечерта ни. Нека им дадем около минута, за да изберат от 4 варианта, които сме им дали. Ще ви помоля само обратно да върнете после листчета в пликовете. Благодаря. И така, нека да продължим с следващата част. Това е едно предаване, което имаме честта да обявим, в което водещ ще бъде нашият младежки Ивайло. Благодаря! Така, вие знаете какво е предаването. Казва се Сделка или да. Сделка или да. Най-интересното предаване в ефира на ЕФС ТВ. Ще ви помоля да заповядате на тези прекрасни маси. Заповядайте, изберете се една маса, застанете зад нея. Така. Да, заповядайте.
каква е задачата? Както знаете, сделка или да, си избират кутии. Имаме 8 прекрасни кутии. Само ще покажа на публиката. Ето, една кутия номер 6. Тук има и кутия номер 3, кутия номер 4, кутия номер 7. Има и кутия номер 1. Какво има в тези кутии? Сега няма да казваме нито на вас, нито на публиката. Но ще поискам от вас. Първо, коя е Я кажете кога сте родени? 13 октомври? 31 януари. 31 януари 80. Първа? Така, 27 декември. Тоест най-малката си ти. Така, нашата прекрасна абитуриентка Ани ще има възможността, понеже се е родила с леко закъснение, да започне първа. Твоята задача е да избереш една прекрасна кутия от номер 1 до номер 8. И тя избра кутия номер 7. Той е много добър избор. Това е кутия от обувки. Не, сега не отваряш. Така. След това беше? Да, след това сте вие. Една кутия. Номер 5. Това е кутия от подарък, който получих на 25-я си рожден ден. Така. Дале. Идваме и при теб. Кутия номер? 1 Така, много добър избор. Това бяха едни чаши, които ни подариха преди години и ни познати. Така. Обаче, понеже днес е вашия щастлив ден, ще имате възможност да изберете по още една кутия. Само, че ще започнем от най-възрастната. Възрастната, най-старата. Най-зрялата. И кутия номер 8 отива при играч номер 3. Така, кутия номер 8. Така. Вие бяхте следващата играч. Синичката номер 3. Това бяха едни джабанки. Сега е кутия номер 3. Така, и вашия ред. Добре, много яки. Добре, добър избор. Така, сега да го обясня на публиката. Те имат по 2 кутии. 7 и 2, 5 и 3, 8 и 1. Много добър избор. Не знаем какво има в тях, дори аз не знам, само мога да предполагам. И така, сега, огледайте много внимателно кутии. Ще трябва да си изберете само една. Тоест едната ще оставите на страна, а другата ще остане при вас. Ако искате да видим. Така, готови ли сте? Кой е готов? Може ли готов? Добре. Няма да имам после. Номер 5. Безвъзвратно загубена номер 3. Кой? Някой друг? Добре, ще оставим най-малката да мисли на друг. Да, на тонките. Останат сърчите. Така. Две малки. Така. Момент. Чувате ли нещо? Не, звъни се. Имаме някой на телефона. Момент. Банкера. Опа, може ли да оставя? Може да се справят. Да. Ами, избраха кутии. Да. Добре. Мисля, че това е много добра възможност. Добре, благодаря. Добре, ще ги поздравя. Добре, поздрави. Банкера да поздравя. Каза, че може да направи една много изгодна сделка, една промоцийка. Не са пари. Банкер е стиснат. Но имате възможност да се смените кутията. Точно така! Как знаеш? Явно ще участваме друг път с сделка и да. Така, значи погледнете кутиите, имаме 2, 8, 3, 6, 4. Можете да си изберете някой друг, може да припъте на колегите си, но може да изберете някой друг.
Вие ще изберете ли някоя друга или продължавате да държите на номер 1? Там е възможно да има нещо много взривоопасно. По-малката от него според ще иска тази кутия. Как да го разберала? Ами добре тогава. Ето да си Виждате, присъствате на нещо уникално. Никога не се е случило това в студиото на Сделка или да. Правят се размяна между кутиите. Искам да ви поздравя. Плей. Аз ще бъда посредника. Ето така. Заповядайте. Вие искате ли да останете с номер 5 или ще изберете някой друг кутия? Номер 5 е идеално. За вас. Остава 7. Добре. Сделка или да е на приключване. Но, какво има в кутиите? Ще разберем малко какво. Сега ще ви помоля, дамите, може ли аплодисментите да минат? Аплодисментите за прекрасния младеж! Браво, благодаря ви! Аплодисменти за прекрасните дами и за прекрасните кутии, които избраха. Ще ви помоля да вземете внимателно, да си вземете кутиите, да не ги отваряте, защото може да гръбнеш. Свърките до стане. Това не трябва. Благодаря за реквизита. И така, отново се звъни. Да. Така. Това беше наистина интересно предаване. Нашият водещ Ивайло е доста импулсивен, но предстои нещо уникално. Поканили сме един световно известен инспектор, който търси и всичко намира. Той наистина може да намери всякакви личности, независимо колко добре са се скрили. Затова искам да ви представя нашият инспектор от далечна, мисля, че Англия, инспектор Гаджет. От агенцията ми се обадиха, че търсят една много опасна личност. Да сте я виждали? Да сте я виждали тая личност? Чай да я попят. Сега съм работил днес вече. Лична от персонална. Ще седна, погледна малко телевизия. Разбрах, че ще почва предаването през СССР по ЕФТ ТВ. Разводещия Ивайло. Да уточним нещо, няма да е водещия Ивайло. Здравейте от нашето студио. Вие сте в предаването Търсите по ЕФТ ТВ. Днес наш гост е едно лъчезарно и красиво момиче, за което ще научим нещо повече. Приятно ни е да поканим тук при нас Ирина Димитрова. Здравей, как изкара на бала? Приготвили сме си няколко снимки, но първо разкажи как мина на самия бал. Имаше много музика, много ефория, снимки. Може ли по-силно, че тук не дочувам се в какво? Да увеличате микрофона. Да, увеличате микрофона. Едната ми Сега ще покажем една снимка. Моля, снимка номер 1. Кой е това на тази снимка? Би ли разказала нещо повече? Това съм аз, за колкото знам.
Баба, на колко съм? Баба каза, че съм на 4,5. Нищо не помня, само са ми разказали за този ден, че са ме помолили да се усмихна. Много широко явно. Това е една първа. Сега на колко се чувстваш? На колкото са 18. Втората снимка може да видим. И въпросът ми е, почувствали се като принцеса на малък стар и хубава нежна роля? Не, като принцеса не, обаче аз не се чувствах много добре с нея. И може да прозвучи малко нескромно, но много красиво се чувствах с нея. Имаш ли еуфория, когато започна да търсиш? Трудно ли беше и като я видя, каза, този искам каза. Не, 1000 пъти се промених мнението, сигурно, но най-накрая реших, че искам да ми я ушия. Вече знаех какво искам. И много като я видях за първи път, направо ми се разтъпя сърцето. Не сте много красиво. Благодаря. Нека сега да видим снимка номер 3. Това е един такъв за теб човек. Кой е? Сестрата, която никога не съм имала. Или поне кръвната сестра, която не съм имала, това е Стейси. А сега се познавате? Почти 7 години вече. О, да, правда. Да. И бяхте заедно в Турецки. Всичко бяхме заедно. Ние с моята колежка те познаваме отдавна, но за другите зрители може да ни разкажеш някаква забавна случка за теб. Те са толкова много и винаги нещо щуро правим. Която така... Добре ще двете тук да се подкрепяме. Не се сещам. Ама те са много. Ми разкажи някоя нещо интересно. Ние най-обичаме като се видим и да си говорим за всичко. Винаги не стигам, някак си успяваме. И да ядем шоколад, много обичаме и двете. Родена си в Бургас, живееш в Стара Загора, пътуваш до Пловдив, а всъщност кой е твой любим град? Това е много трудно. Аз и трите града? Да, и трите много ги харесвам. Бургас, защото съм родена там, пък Стара Загора съм израснала, тук всичките ми приятели, почти цялото ми семейство. А пък Пловдив, там е една нова възможност. Добре, ще разделим въпроса на две. Къде би искала да живееш напред или къде би искала да продължаваш да учиш? В Пловдив. Двете в Пловдив. Да. А защо? Изпратиха ни в студиото по парашка снимка и ни е интересно с кой си на нея. Ето снимка номер 4. Добре, това е въпроса. Момчето отзад ли имаш? Не, това е на Фокс. За тебе снимам. Това е Ричард. Моя годеник. Браво, на зрителите на EBC TV, може би им е интересно кога за първи път си стъпила в църква, кога Бог докосна сърцето ти. За първи път бях много малка, може би... На снимката е? Не, много по-малка, може би на 5-6. Но Бог докосна сърцето е много по-късно. Вече когато започнах да осъзнавам сериозността на нещата. 6-ти клас. Лятото 6-ти също 7-ми клас. И бях на лагер. И тогава наистина Бог докосна сърцето ми. За първи път. Доста добра възраст ми е детска да докосна сърцето. Доста добра, да. А имаш ли любима книга от Библията или кой е твой любим стих? Естир е любимата ми книга, защото тя е уникален пример за жена в Библията, според мен. И цялата книга ми е много любима. Стих? Някой любим стих? Не, те са много, не мога да избера. Много са наистина. Зависи просто от ситуацията. Добре, няма да носим Библията. Добре, ще питам нещо друго. Значи, би ли се определила като романтична личност? Да. Нека да видим петата снимка. Защо задаваме този въпрос?
съм фен на Титаник. Другия въпрос. Кога и къде е направена тази снимка и вие ли заимствахте от Титаник или Ди Каприо Уинстър копира това? Ние копираме тях, просто те преди нас са се сетили. А това е на 25 марта бяхме на сватба в Хасково и там е правена снимката. Нашите източници ни съобщиха, че ти предстои една лятна романтична приказка. Би ли ни разказала повече за какво става въпрос? Ами, на 4 август ми предстои омъжа. Може би това е приказката романтична. Да, точно това е. Да. Ами, да. Това е много хубаво. Ако не е лично, би ли разказал как се запознахте? Карандила събира хората. Ама не ходете на Карандила с тази цел да си намерите половинка. Не е според мен правилният мотив. Аз не съм потърсила специално там. Той ме намери. А по принцип нашата изненада беше да го поканим тук на сцената и да му зададем няколко въпроса. Ама сега тебе ще те питаме, като го видя, от пръв поглед ли разбра, че той е твой божествен подарък? Изобщо не. По-скоро точно цяла седмица. Да, добре, че Карандила. Не беше любов от пръв поглед. Не беше толкова романтично. Важното е, че накрая се открили. Така е, да. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Че ме поканихте. Отново ще дойдете, само че ще бъдете двама. Пожелаваме ви любов и пази ръководи и бъдете благословени. Благодаря ви много. Знаете, уважаеми зрители, който търси, намира. И сега идва ред на нещо, което преди малко участваха. В тези кутии, които получихте, има задачи. Не знаем наистина какви са, защото писахме много разнообразни задачи и ги пръснахме в 8-те кутии по наистина свободен принцип. Но като първа ще помоля всеки да отвори своята кутия и да изпълни своята задача. Ако искаш, можеш да я прочетеш. Изпери си някаква библейска история, свързана с Мойсей, и ако беше необходите, като използваш пантомима, което не знам за пантомимата ли е гръбай. Сега ли трябва да... Ами ако е твърде трудна задачата, ще ти дадем време от едно предаване, за да обмислиш своята пантомима. Ами не. Сега. Кой според вас беше това? Коя личност се изигра тя? Раждането на Мойсей, когато майка му става. Да, и аз мисля, че сме права. Явно задачите, които сме измислили, не са толкова трудни. Сега искам да поканя двама от нашите младежи, които са наистина изявени спортисти. Тренират усърдно баскетбол и искат да ни покажат своите умения.
Айде, айде. Ама, то май ще вали беше... В добра форма сме, перфектни сме. Май ще вали дъжд. По-добре да ти кажа да се прибираме. Що бе? Ами, сега ще започне едно предаване зона спорт. Ти баскетбол или предаване искаш? Или ще завали дъжд, баскетбол ще играем. Като завали, когато се иска да приберем мокри. Айде да се прибираме. Хубаво, аз само баскетбол не мога да играя. По-добре да предаването да гледаме за ходище Ивайло Дриболов. Ивайло Дриболов? Я да видим какво има по телевизора. Няма си Добре дошли в най-доброто спортно предаване Зона Спорт! С мен царя на дрибъла Ивайло Дриболов. Така, ще заемем местата, защото тази година са ни дали по-малко ефирно време, затова ще бързаме. Едва ли ще ви изненадам, ако ви кажа, че след малко при мен ще дойде една звезда на баскетбола. Това е надеждата на Мерич Леди Беарс. Мечките от Мерич Леди. Играчът на Димитровград Thunder. Светкавиците от Димитровград. И звездата на ЕПЦ Dream Team. Невероятната, прекрасната, царицата на дрибъла, принцесата на трите точки, неуловимата, зашеметяваща Антония Нанева. Така. Може ли да ти говоря на ти? Ани. Ние сме и двамата спортни хора. Царя на баскетбола. Това ще говоря на ти. Кажи ми сега, защо баскетбол, а не примерно фигурно парзаляне или борба? Мерич Леди е известен и с тези два спорта. Защо точно избра баскетбол? Как започна да спортуваш? Много трудно. Само по-високо, защото е там на първия ред има по-кухички, където не чуват. По мое време, когато бях малка, нямаше борба. Нито там по-трудно. Фигурно парзаляне. Пък и ми харесва като спорт. А и фигурно парзаляне мисля, че се справя. Не можеш да пазиш равновесие. Не мога да карам. А на колко започна да спортуваш? Пети клас. Пети клас. Добре, следващия въпрос. Колко точки най-много си отбелязва в един матч? 1000. Горе-долу. Знам, че те са по много. От една, две, три. Случва се да няма точка. Да няма точка. Значи може би 20. 20 точки най-много си отбелязва в един матч. Браво, браво. Там понякога не се записала да му да. Моля да пустим 20 точки не малко. Така, добре, друг баскетболен въпрос. Няма да говорим само за баскетбол, но ми се иска да те питам, кой ти е любимен баскетболист, без обаче да споменаваш сестра си? Мисля, че ти двамата. Да, те не са толкова. Да, благодаря. Това е верният отговор. Аз също. Да. Така, добре, сега следващото. Как ще продължи твоята кариера? От тук на къде? Какво ще се случи в следващите, примерно, няколко месеца? За баскетбол? Баскетбол, живот, как? Не мисля да се почина. Да се починиш от баскетбола или от живота? Не от толкова учене. От ученето. Да. Не. Той ще се насочиш към баскетболната кариера, така ли разбирам? Отдавна съм се отказала от баскетболната кариера, защото няма къде да практикувам. Какво ще стане с мен?
Мисля да пропусна тази година ученето си, да го оставя за друга ден. Тази година мисля да се почивам и да работя. Страшна почивка. Да си почивам докато работя. Един писател, сега се сещам, казва: много обичам работата, особено да стоя отстрани и да я наблюдавам. Така че интересно. Добре, един такъв по-християнски въпрос. Лесно ли е да съчетаваш вярата си с играта на баскетбол, в която има мамене, дрибъл, топка, викове по съдията, заслони от кранната топка, викове като бийте ги, размъжете ги и други такива неща? Било ли ти е лесно да съчетаваш вярата си с играта на баскетбол? Чакай, че нещо... Едно. И две. Никога не ми е било трудно да го съчетавам. Може би даже е било начин да показвам, че не съм толкова злобна, може би, защото всички са злобни в играта. И когато има някакво нарушение или нещо подобно, това, че си признаваш, че ти си го направил, е пример, че не си, как да го кажа, егоист, може би, в играта. Този е много интересен отговор. Въпросът беше също много интересен, но отговорът беше несравним. А я сега кажи, кой ти беше любимият предмет и кой ти беше най-гадният? Да, математиката беше най-гадна. Най-гадна, да. Физкултурата ми беше любима. Физкултурата, особено баскетбол, предполагам. Само това правих. Сега, според теб, кога най-накрая мечките от Меричлеви ще станат шампиони на България по баскетбол? След като сами са станали. Мисля, че ще станат. В смисъл, след като ти вече не играеш, за тях няма никакъв шанс да станат. Разбрах, да. Това е добър отговор. Благодаря. Браво, браво. Я сега кажи, какво за теб означава вярата в Бог? Ти беше много предупредиш, че има такива въпроси. Трябваше, ама решихме да не го правим. Какво е вярата в Бог? За теб. Това е смисъл на живота си. Смисълът на живота, вярата в Бог, смисъл на живота. Можем да си го запишем. Особено вие двамата в публиката. И добре, един последен въпрос накрая. На кого би искала да благодариш? И какво ще кажеш на публиката ни, на прекрасната ни публика, от все от спортни фенове и баскетболисти? На първо място искам да благодаря на Бог за всичко, което съм. Благодаря му, че съм жива, здрава и всичко, от което имам нужда, той ми го е дал. Искам да благодаря на родителите си, че са ме отгледали с толкова много любов. Благодаря на вас, че сте тук, че сте ме уважили. И така и на тебе, че ме покари на предаването Зона Спорт. Да, също. Да, също така. Те продуцентите са виновни. Те казаха, че ти ще участваш. Добре, много ти благодарим за участието. Време е да прехвърлим към нашите водещи. Да им дадем думата. Благодаря. Това беше от мен. И сега, следващата задача, iFilming. Много ни е интересно да видим какво има вътре в кутията. Ще прочетеш ли? Подредете думите така, че да получите една известна мисъл. Като приключиш тази задача, прочети мисълта пред всички. Искаш ли време или ще се справиш? Добре, ако искаш, давай по-широко ще ти
Не ти време да стана на напрежение. Обичаш ли да играеш на скрабъл? Намери сме на нов световен рекорд. Не го бърквай, пами са. Само за срещу 10 секунди. Не е важно да цениш, не е важно да цениш това, което получаваш, да оценяваш това, което не получиш, което получиш. Стана въпрос. Не е важно да цениш това, което получаваш, а да оцениш това, което получиш. А сега ще ви представя една професионалистка. Най-пиканата готвачка. Това е Черпакова. Съвсем сложно, представямо. То много. По-близо бе. Лук няма. Какви сърми ще правят това? Мисля да направя нашето черен дроб. Това няма черен дроб, лук, олио, ръско корен, черен хляб. Абе, мисля да седна да погледам предаването бързо, лесно, вкусно с водещата Дида Бъчварова. Благодаря, колежките. Здравейте. Днес ще готвим бързо, лесно и разбира се вкусно. Сега ще поканя най-добрата в кухнята. Заповядай. Тя не знае какво сме приготвили, защото сега тя ще ни приготви. Момент. Кухнята ми е импровизирана. Ще направим фрапе и подведена мелба. Правило ли са сега? Във вашето предаване ще бъде първи път. Благодаря. Хладилника. Добре, сега започваме да правим мелбата. Първо ще нарежем плодовете.
ясно. Да е по-феминично. Препоръчах на зрителите първо да си измият ръцете, преди да започнат да кулинарстват. Малко ме изискано. Това е риска на професията, да готвиш навсякъде и всичко. Сладоледа. Сладолед стигнал. Разбрахме, че обичаш шоколад, а сладолед. Ами, значи майка ми знае най-добре колко да го обичам. Сладолед. Просто мога да ядам цяла кутия сама. Малко време. И шоколад съответно обичам много. Шоколадно сладолед обичам просто комбинацията е върховна. Така, значи пристъпваме към слагане на плодовете в купичката за мелата. Ще го имам предвид. Право на първо място от абитуриентите. Дано да не си изкарвам облеклото. Така е просто бе покрит. Айде, какво да прави? Няма проблем, ние сме професионалисти. Благодаря. Сега никой в кулинарното предаване не е готвил попал на рока, мисля, че с първата. Радвам се, че в ефира на TV, дневните TV има новатори, случай аз. Така, значи, в момента много внимателно чувстваме портокала. Разделяме го. Нека да сме да не случай. И лекичко го нарязваме, за да се усети повече вкус. Кой е плод от тук ти е любим? Или има някой, който повече ви харесваш? Ами всякакви плодове обичам. Ябълки ям почти всеки ден. Банани не, защото са калорични. Сладоледа не. Сладоледа не е калоричен, той се сладолед. Той е велик. Приятно. Ето виж, стана много мръсно тук. Риска на професията. Много е важно работният плод да бъде чист. Той беше. Да. Много Зелени ябълки, червени или жълти? Всякакви ябълки обичам. Нямам предпочитания. Опа! Зрителите си го видяха, камерата е високо. Не си ял 20 кг. Докато не вижда зрителите, така не се случва. Сега леко така нагласите плодчетата, за да направим място на сладоледа, който е. И сега пристъпваме към моята любима част, именно отваряне на сладоледа. Микрофона. Пристъпваме към моята любима част, именно отваряне на сладоледа. Обикновено го правя вкъщи с огромно нетърпение, преди мама. Учи да мръзва. И с черешка? Да. Няма да му се види много краска, обаче съжаляваме. Айде така. Това е да си в ефир, просто грешките се виждат. Ами много е замръзнала, аз виновна ли съм, че продуцентите ми дава такъв съвет? Не съм ме тъпчили.
Освен това не сте ми дали лъжици. Аз и без лъжи ще се справям с тези проблеми. Къде как, но... Ще ти даде много задача сега. На мен това ми е любимия момент. Значи, като бях малка, мама много често купуваше такава сметана. Много преустанови това, защото ме намираше да ям така в ходилника направо вайда. Аз се ядосвах колко бързо свършвам. Драги зрители, може да добре не ме предава в момента. Драги зрители, това е разхлаждащо удоволствие от лятото. Сега ще направим без... Продуцентите казаха, че няма време. Добре, Правете ще остане в другото предаване, което ще бъде специално посветено на дипломирането. След 4 години. благодаря много, че ме поканихте. Беше седи в нейната кухня отблизо. И кой аз? Чакай, Бой, аз се обърна. Наистина мисля, че това беше най-вкусното предаване в нашия ефир. Сега, докато нашата уникална готвачка седи на своето място, ще помолим нашата баскетболистка да отвори своята кутия и да прочете задачата, която получава. Изброи поне 12 от 12-те апостоли, които вървяха с Исус. Петър. Илан. Петър. Яков. Андрей. Тома. Юда. Значи имаш двама Юда. Един е Юда Искариотски, другия е Юда. Назаил. 8. Андрей казах. Бартоломей. Матей. Още двама. Малко казах. Мисля, че и 10 са достатъчни. Добре. Добре се справя с тази задача. Сега предстои едно предаване, което е малко с по-сериозен характер. Може би някои от вас вече са видяли тази дъска, в която ще отбелязваме резултатите. То се казва "Аз обичам Бог". Водещ е нашият много добър баскетболист Бенци. И така, той ще ни обясни какво точно се състои тази игра, в която нашите абитуриенти ще участват в колектив. Първо искам да попитам абитуриентите, обичате ли Бог? Наистина. Обичате ли Бог? Много добре. Значи, аз си мисля, че всеки, който обича Бог, би трябвало да обича и Неговото Слово.
Така, сега ще ви задам няколко въпроса, на които вие ще отговаряте. Всеки един от вас, моят асистент Ивайло ще ви даде една чуджалка. Така, точно Иринка показва как трябва да подскажете, че вие ще отговорите пръв на въпроса. Не беше отборно. Отборно е, но става въпрос, че състезаване. Всеки самостоятелно отбора се. Отборно сте всеки от всяка в собствен отбор. Да, всеки самостоятелно в своя си отбор. Така. Добре. С правилен пълен отговор ще ви отбелязвам по 2 точки, а с половин отговор ще ви отбелязвам по 1 точка. Който е спечелял най-много точки, ще получи награда. Така. Първият въпрос. Кой изтълкува сънищата на виночерпеца и хлебаря? Йосиф. Браво! Втория въпрос. Върху колото и е Божия дух и с магарешка челюст уби 1000 филистимеца. Добре, баскетболистката е много бърза. Третия въпрос. Последния съдия на Израел, кой е? Точка. Някой друг може да отговори. Самуил. Правилен отговор. Кой е най-малкият син на Есей? Не подсказвайте, публиката само да си публикува. Така, петия въпрос с проблема. Така, на коя библейска героиня чичото се казва Мардохей? Естир. Правилно. Така, голяма надпревара така. Стефани нещо не може да дойде. Добре, че помагате между другото. Шестия въпрос. Кого храниха гардите при потока Хирит? Илия. Така. Станаха 6 въпроса, тема не загря. Имаш 4 въпроса, на които да изравниш поне. Така. Седмия въпрос, нали? 6-7 правилно. Кой изгори ехидната змия на остров Малта? Правилен отговор. Павел. Така. 8 въпрос. Кого Исус нарече истински израелтянин? Натанаил. Правилен отговор. Браво, Райник, направо да разбираме. Ма няма вече. Имаш право на въпрос на това. Третия. Кого убиха с камъни? Стефан. Дякон Стефан. Стефан се отказва тотално. Стефан. Кой ангел тук събудила? Така. Кого ангелите освободиха от тъмницата?
И друг апостол. Петър. Така, сега само да преброим тази книга. Значи на първо място Анито. Чакай. Всичките писаха по 10 точки. Тук моя асистент написа точките. На всички по 10 точки изложи. А по последствие по приказки. И така, след това толкова оспорвано състезание, предстои нещо, което може би ви очаква, ако решите да продължите с учението в университет. Ще видите какво изпитание да бъдеш студент. Аз като дългогодишен такъв имам наистина дълбок опит, но ще видите какво е да ви срещне истинска стара дама от университета. Така, ето наживо нашата професорка и нейната любима студентка. Хайде, вие ли сте последния студент за изпитване? Последния студент за изпита по анатомия, вие ли сте? О, здрасти! Аз съм последната, ама те последните ще станат първи, бе, професоре. Добре, сядай, сядай. Тук сега. Стигли билет, стигли, ти казвам, стигли билет. Ще какво се падна, давай. Дихателна система, устройство и функции. Много хубав въпрос се е паднал. Я да не сега, какво знаеш по въпроса? Дайте да помислим заедно, бе, професоре. Две глави мислят по-добре от една. Така е, Ахилесова, така е. Обаче ми кажи какво става, ако едната глава е празна. Знам отговора. Празната ще попречи на пълната да си вземе изпита. О, струмничен, значи, така ли? Ясно ми, че нищо не знаеш. Дай да задам друг въпрос. Давай. Така, за какво служи плаващото ребро? Професоре, ма вие не знаете ли? Ми помага при плуването. О, Ахилесова, ти си уникален, брат. Нищо не знаеш. Кажи ми какво прави членчето за изпита? Вчера цял ден готвих в студентския стол. О, студентския стол и какво толкова готви? Кажи ми какво готви, бе, готви, какво готви толкова? Пиле в Ахилесов стол и... Подиграваме се, така ли? И боб с тазобедрени кофе. Глупости говориш, вижте, как ще една тройка, ще идва. Това го казва бъдещата студентка по медицина. Така, дойде наистина време за истинска екипна работа. Може би преди малко съм се объркал в това предаване "Аз обичам Бог", но тук наистина имате задача, в която трябва да видим колко добре ще се справите заедно, защото времето наистина е малко. Написали сме ви един стих, който трябва да подредите. Той е нарязан наистина на дребно. Да видим колко добре познават Божието Слово.
Да, сложили сме 3 думички за заблуда. Ако искате, ще ви... Да, старт. Имате 1 час, работа. Най-малко. Вече разбрахме откъде е стихът. Псалм 119, 6. Може би е 9. Намериха и препинателния знак, все пак може би ще тръгнат от края към началото. Ще може ли малко помощ за водещите, тъй като и аз не знам наизуст стиха? Разбрахме, че стихът е в 2 изречения. Може би трябва да се ориентирате по главните букви. Да, не, това е пълен член, значи трябва да е втори. Даваш живота. Чакай, ще го забравя. Не ще давам внимание, младежи, да, чисто. Да, има ли някакъв? Да. Няма да. Ами продуцентът ни, главният ни продуцент избра стиха. 9. Да, може би започва с въпросително изречение. Ще ви подскажа втората дума ще. Това беше лека помощ от нашия оператор. Явно, който забелязва. Добре. Може да са 4 да ме... Които са извън, да видим, ще сравним. Като му дава. Да. Браво! Някой да слушали? Повече никой не ми подсказва. Ще го прочетем. Как ще учите младежът пътя си, като му дава внимание според твоето слово? Връщаме се към вашият избор от началото. Помните ли онези пликове, които ви бяхме дали? В тях, вие не знаете какво имаше, но бяха изборени няколко песни. И всяка от нашите абитуриенти трябваше да избере една от тези песни, която е любима. И тъй като изборът беше труден и за тях, и за нас, сега ще чуем тази песен, която те са избрани като поздрав към тях. Понеже те от 4 песни гласуваха за 3 различни, ние избрахме 4-та, за която бяха гласували, никой да не се сърди. Тоест, идваме в момента накрая, когато ще кажем няколко думи за поздрав,
за нашите абитуриенти. Както вече видяхме, това е стиха, с който искаме да ви поздравим. Сега ще ви поздравим с песен. След това чух, че имам подаръци. Това ще го поздравим с тях. Пък аз видях, че имате добре резултатък, съм се запазил, че... Ивайло? Имаше! Добре, хубаво, че повечето слъдове съм го скрил на друго място. Но искам само да кажа няколко думи. Това, което вие завършихте, беше много хубаво. Край на училището, студентския бал, прекрасно нещо. От тук нататък сигурно имате много желания, много очаквания, мечти, това няма нищо лошо. Искам да ви кажа, че трябва да се хваните здраво за Господ, да не го изпускате. Живота ще се случват много различни неща. Трудности, изпитания, грижи. И през някои от тях лесно ще минете, през други по-трудно. Но ако сте здраво хванете за Господ, няма да се провалите. Има един стих, който казва, че Господ е верен да опази до онзи ден това, което ти си му връчил. Ако вие му връчвате, ако оставяте в неговите ръце вашите страхове, мечти, купнеш, то Господ ще ги пази и ще ги благославя. И да завърша моите думи с една кратка история. Било лято. Едно момченце, младо момче, може би на 10-11 години, изшало да влиза да се къпи на морето, на плажа. И стигнал до една жена, която седяла на плажа, се качала. И той си държал така, това момче е държало кърпа и един доста така. И момчето се обърнал към жената. Вие вярваща ли сте? Жената се оплашила, но така стреснала, сигурно се окупител и казала, да, вярваща съм. Ходите ли на църква? Попитал момчето. Тя нали стала любопитно, казала, да, ходя на църква. Всяка неделя ли ходите? Да, всяка неделя ходя. Четете ли от Библията, молите ли се? Жената вече била съвсем любопитна, какво ли ще стане, за какво ли става въпрос. И казала, да, правя. Момчето се обърнало към нея и казало, тогава ще ми пазите ли портфела, докато аз се къпя? Бъдете тези хора, които хората виждат в тях Бог. И наистина бъдете благословени. Сега ще ви благословим с тази песен, която не сте избрали, но която ни избрахме. Quando fica dona é perto, tudo grita enamorado. Ouve tudo brava, já é mesma, acho que é tudo aqui, acho que é tudo aqui, acho que é tudo Любовь е широка, дълга тя достига до небето, кръвите на морето, от изток до запад, тя е вечна, небето. Ще пътувам пред престола, ще пътувам пред престола. Обичайте Господа и не го оставите. Какво е следващото? Време е за нашия пастир. Брат Данчо, заповядай да ги благословиш. Нарочно продължихме повече, защото почерпка има и искахме да останат по-малко хора. Да има повече. Разбрах и аз това момент. Иво. Моят поздрав е един кратък текст от Божието Слово, след което ще призова всички да се молим за тях. Пиша на вас, дечица,
защото ви се простиха греховете заради Неговото име. Пише на вас, бащи, защото познавате този, който е от начало. Пише на вас, младежи, защото победихте лукавия. Писах на вас, дечица, защото познавате Отца. Писах на вас, бащи, защото познавате този, който е от начало. Писах на вас, младежи, защото сте силни и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Не обичайте света, нито каквото е на света. Ако някой обича света, в него няма любов към Отца. Защото всичко, което е в света, похотта на плътта, пожеланието на очите и щеславието на живота, не е от Отца, но от света. И светът преминава и неговите похоти, но който върши Божията воля, пребъдва до века. Амин. И вие ще пребъдвате до века, ако не обичате света. Това не означава да не обичате хората от света, защото това би било в противоречие с това, което Исус каза, че Бог толкова възлюби света, защото даде своя единороден Син. Но това, което пише апостол, е да не обичате стандартите на този свят. Да не живеете по методите, по прищевките и изобщо по стандартите на този свят. Със сигурност вие сте видяли много лоши неща, много негативни неща във вашия свят, в който до сега сте живели. Всеки един човек има своя си микросвят, още със своето раждане. Той се разширява колкото човек израства. Вашият микросвят, разбира се, са вашите семейства, родители, хората от църквата и ваши съученици. Завинаги, почти завинаги, казвам, вие напускате вашият микросвят, ваши съученици. Може би ще се срещате понякога на някакви срещи, които биха ви устроили след години, на кръгли годишнини, но просто не сте вече там. Вашият микросвят ще бъде друг. От по-възрастни хора от тук нататък ще видите, може би, много по-лоши неща, които вършат хората на по-голяма възраст, отколкото тие, с които до сега сте живели. Не забравяйте това слово, което тази вечер ви прочетах. Не живейте така, както светът живее. Не обичайте света, нито каквото е на света. Ако някой обича света, в него няма любов към Отца. Вие сте новородени хора, вие сте възлюбени от Господа, затова живейте за прослава на Христовото име и бъдете свидетели за Него. Пожелавам ви успехи по-нататък. Дали ще работите или ще учите, бъдете успешни, бъдете благословени във всичко. Исус идва, бъдете готови за Неговото посрещане. Амин. Нека се изправим всички сега и да се молим за тях. Нека последва ръце към тях и да ги благословим. Отче Святи, сърдечно благодаря за нашите деца, които Ти направи успешни в тяхното образование до тук. Ти ги благослови, Ти помогна да завършат успешно средното си образование и сега вярваме, че Ти имаш благословение за тях и от тук нататък. Нека бъдат благословени по-нататък в тяхната работа или в тяхното продължение на образованието. Семейството им благослови, бъди с тях, пази ги от този свят, пази ги от Сатана, пази ги от греха. Помогни им да живеят един чист и свят живот пред Тебе, да бъдат пример да много, много още млади хора чрез тях да дойдат да намерят Господа Исуса Христа като личен Спасител. Моля се, благослови ги и ние казваме в името на Исус, благословени ще бъдат. Амин. Амин.
и музикални. Изберете си някой, връчете му и колко му се падне. Тук явно всичко е на каквото си избереш, каквото се падне. Ами... И сега наистина за съвсем на финала искаме да направим една снимка с двамата ни водещи и нашите скъпи абитуриенти. Затова ще ви помолим да станете тук. Айде някой да снима! Това беше всичко от нас, което успяхме да приготвим като изненада за вас. Надявам се всичко да ви е харесало. И остана частта, която удовлетворява стомаха. За това може да се бъде. Валя, дай ми следна задача да изчита. Следна задача. Коя се иде най-добре. Тук на фотосесия всички са останали. Какво ще кажете за репортажа ни от фотосесията? Беше много добра фотосесия.